Здравейте, тук съм с първа част на оцеляване на такова, където на остров в Майнкрафт. Си да е Апсол, да вземем малко дърво за печката. Така. Ето на този остров едно нещо е специално на този сит. Тук под този остров има изоставена мина, която евентуално ще ни помогне с много неща. Сега искам да взема малко дърво. След като поживея малко тук, ще се преместя. Така. Крафтинг бенч, какво ще ни трябва? Така. Трябва няколко тики. Лопати. Така, мотика. Каква мотика, бе? Бе, това е търнокоп. Сега е време за малко коблстоун. О, подзол. Малко коблстоун. Винаги ще ни от нужда. И чакайте още малко да взема за печка, да си направя торчове. Чувам овца навън. Тук в играта да е, не навън. Колко за сега? 23. Ще е достатъчно. Така мисля. Така, фърнес. Трябва ни един меч, два меча, по-добре. Няколко кирки. Аха. Така. О, да, това сега. Това го взех. Сега. Убивам ли тази овца? Да не я ли убивам? Не, по-добре. Ма чакай, ще ми трябва. Добре. Слънцето още не е залязло. Така, прибрахме малко дървесина. Сега ще сме добре. Поне доколкото мисля. Сега да копаем още надолу. Да видим дали ще намерим изостаната мина.
Евентуално, ако не бъдем убити, което е възможно на 100%. Нищо не може да видите в момента, очевидно. Нито пък аз. Ще се оправя. Ще направя малко точване. Трябваше да го направя по по-лесния начин. Ето тук е дупка. И да сложа и да си направя малко стълби. Маре карай. Стои това тук. Ще направя малко чаркол. Чудно ми е дали тук ще има Stronghold. Може би не, може би да. Така. Направим малко торчове. В всеки случай. Джако Лентор. Ни трябва за сега. Мразя то автоджъмп. Може би не съм оцелил правилното място. Би трябва да е тук някъде. Айде де. Къде е? Трябва да е някъде тук. Отказвам се. Ето малко гол. Аз съм бил голям тъпар да не го видя. Той, че няма XP в 0.9.0. Бъща ми се ще да има. Майче в Xbox версията има. И какво става тук, бе? Жила на кол. What the fuck? Боже мой. Ти базикаш ли са? Гледай колко колове, човек. Ще почна да се храна с това в скоро време. И пикакса почти са унищожи, така да каже. Изкопаем то. Само си направя още торчове, да си захранвам от печката. Ще ми се да има тук някакъв айрен наоколо. Там мога си направя. Броня и почва да цепам мове. Тук има ендърмени, но няма перли. Чудно ми е за какво ще ги използваме в Pocket Edition. Дал съм света на Infinite, така че не знам дали то сит има повече острови. Видях два съседни. Я да видим. Почти един стак. Супер. Чувам някакви изроди. Това е някакво пиле. Чакай, бе, що не се спомват никакви грозотии тук. Чакайте. Опции, difficulty. Майче днеска не ми излезе късмета.
Чакай бе, това беше от другата страна на... О, боже. Скелети, 2 зомбита и 1 паяк. Страхотно. Не, аз се бавам с тех сега. Защото ма килнат много ясно. Като куче бясно. Те... О, боже. Сега почвам. Първата ми цел на този остров е да оцеля поне първата нощ. Може би. И да няма много изроди, нали, за сега. Бих искал моб трап. Май аз много искам. Виждате ли? Ето там ендърмен, който очевидно... Че. О, боже. Как ме изплаши говедо ти? Ще мреш. О, браво, ендърмен. Да не съм го погледнал в очите случайно. Шит. Погледнах. Сега направо ме прибиха. Чайте, имам идея. Ще се скрия тук през нощта. Колко ли ще продължи тази нощ, не знам. Паците най-вероятно да влязат. До тогава ще продължа да си копая тук. Без никакви торчове. Трябва да си взема дърво. Бати епизода ти казвам. За начало много добре справих. Бях атакуван. Страхотно. Това да не е. Дявол го взел тогава. До тук с този епизод. Ще се видим следващия път. Вероятно. Ако оживея до тогава. Айде. Чао.